Истинските борци за свобода и независимост се представят за чужди агенти, т.е. представят се за точно обратното. Биват наричани с подигравателни прякори от рода на копейки. В същото време фалшиви и мними борци биват изтъквани по медиите, създава им се благ и благовиден обществен имидж и биват представени за истински борци. В тази ситуация различаването на бялото от черното е една от най-трудните задачи, която в момента стои пред всеки един от нас. Казахме защо трябва да избегнем капана на еврозоната, сега говорим как да го избегнем. Най-важното е да различим вълка от овцата. Най-важно е да различим доброто от злото. Най-важно е да различим бялото от черното, които в момента са толкова добре умесени от тези, които се опитват да ни излъжат, че различаването е станало изкуство. Каква може да бъде основната ни опорна точка при това различаване? Например, може да бъде казаното отново в Библията. По плодовете им ще ги познаете. И така, какви са плодовете на основните в момента сили, които се борят срещу поробването на България и се борят за запазването на българския лев? Има една политическа сила, която вече повече от 10 години е на сцената на българската политика, която се бори всеотдайно и постига много големи успехи. Като например, тази политическа сила кара 3 евродепутати в Европейския парламент. Тя създаде в Европейския парламент група и дори партия. Тази сила беше основният двигател на събирането на 604 000 подписа преди 2 години. Подписи в изключително трудни зимни условия, януари, февруари и март, в люта зима 2023 година, когато стотици хора мръзниха денонощно по спирки и по гари и по автогари, за да бъдат близо до хората и да вземат техните подписи. Тази политическа сила от години е парламентарно представена и депозира в деловодството на Народното събрание стотици законопроекти, наистина стотици с родолюбива насоченост. И така, представихме единия полюс. Сега да представим другия полюс. Има една политическа сила, която вече е бивша, слава Богу, не е парламентарно представена и е залязваща. Тя се опита преди 2 години, 2023 година, да открадне референдума, като регистрира въпроса ден по-рано. Това много хора са го забравили, но ние, които участвахме в този процес, ще го запомним завинаги. И така, нека да им кажем имената. Коя е първата сила? Истинските родолюбци, които се борят всеотдайно вече повече от 10 години. Казват се Възраждане. Коя е втората сила, за която споменах току-що, която е залязваща и вече извън парламент? Казва се ВМРО. Нека да споменем и още 2, които в момента са парламентарно представени по волята на каприза и които се представят за борци за свобода, обаче нямат нито едно от постиженията на партия Възраждане. Нито едно. Всъщност нямат никакви постижения. Нека да ги назовем и тях. Казват се Величие и Меч. Единственото им постижение е непрекъснато да създават изкуствени конфликти, свади и неразбирателства, с които да източват обществената енергия и да отклоняват от самата кауза. И така, назовахме ги. Кои наистина дават плодове, казват се Възраждане. Кои даваха гнили плодове години наред и в момента са паднали от дървото, казват се ВМРО. Кои в момента дават гнили плодове, казват се Величие и Меч. И така, завършвам със следното. Нека всички да се научим да различаваме. Няма нищо по-важно за нашето оцеляване. Благодаря ви.